Да, гледах вашия репортаж и до някъде хората имат право, нали, да негодуват от качеството, друго, че се забави така в течение във времето ремонт. Но той има и причини, за да се стигне до този момент относно забавянето. Забавянето, действително, то се започна не от април, а от юли месец улицата, но тъй като фирмата работеше на друго место и другите фирми, които работеха с бетониране на улиците, се оказа, че лятото беше доста горещо и бетона напуква и качеството става много лошо. Именно с тази цел кмета беше забранил до септември да се работи по тези обекти. След септември се започна работата, почнахме изкопните работи, полагане на чакъл, подготовка, нали, на улицата, но трябваше да почистиме канализацията, който беше основен проблем на тази улица и не само на тази улица, а в целия квартал. И пробвахме с машина от общината, която не можа да свърши работа и трябваше да изчакаме машина от Варна, която трябваше да дойде да почисти в Петрич и се възползвахме да почисти нашата канализация. Това се наложи някъде около 2 седмици да изчакаме, за да не се наложи, ако имаше срутване в самите канализационни мрежи, да се копае след като вече е положен бетона. Затова до ноември месец изчакахме, дойде такава машина, които са 2 в цяла България. Свършихме прекрасна работа, почисти се канализацията и оттам нататък, след 10 ноември, можеше самата фирма да направи по-сериозна организация, да няма такова забавяне, почти вече да бехме готови. Значи основната причина за забавянето, според мен, се дължи на самата организация от самата фирма. Иначе причини, казах, основателни, с които трябваше да изчакаме, свърши се хубавата работа и сега вече трябваше да се бетонира. А относно качеството, ходил съм да наблюдавам, нали, самата работа. Действително и според мене трябва мрежата да е по-висока, за да може да има спойка между мрежата и бетона. Но контрола се осъществява от община Петрич. Има си техническо лице, което е на самата фирма да наблюдава самото изпълнение. Отделно идва техник от община Петрич, който също наблюдава изпълнението как е. И там нататък аз не съм компетентен чак толкова, за да взема такова отношение. А какъв е периода и бюджета, с който да се изпълни проекта? Ами бюджета е 220 хиляди, а дължината на самата улица е 750 метра. Това е сигурно най-голямата улица, която се изпълнява в община Петрич. А тя е пък не най-дългата в нашето село. И действително обектът не е малък и е от много важно и стратегическо значение за нас, тъй като цялата вода от селото, това е най-ниската точка, се събира там. По този начин решаваме един много сериозен проблем на село Рупите. И съм много доволен от самия обект. Това, че е заложен и ще се изпълнява. А това, че се забавя, трябва да попитаме фирмата защо точно се забавя и се проточи толкова този ремонт. Те до момента не са дали коментар относно забавянето, така ли? Не са дали. Мисля, че последния път, като говорих с изпълнителите защо се бавят, причината беше в липсата на коли, които да ги зареждат с бетон. Момчетата казаха, а причината каква е да не има бетон? Значи тия коли са ангажирани с работа на друго место, предполагам. И очакваше тази седмица вече да имат по-сериозна работа, по-сериозна доставка на бетон, за да може да хвърлят повече разстояние бетонирано на ден.